Шега, обаче скоро не ще сгоня човек. Какви са тези дълския федерат? Виташ за турата! Кои сте за мол флекса? Това показва. Показва, че са луд вече. Луд, хора са легатни, тяга са луд. Затова като чуч в почтата и всички вече там ще горе. Какво е? Защо да не към? Той вече не е добре, виж го как е. Кой се леко? Стъми бе. Плачен се. Айде. И моето, не мога да уча като хората, а лято ще уча. Какви са тези избити? Не мога да си играя на пясъчника лято. Това такъв даскал ще уча. Айде бе, и как можеш не? Кой би бе, а? Виждате ли го, напишете за дънките, искам че ще... Ама иде, да карания сложи, на сцена, да ги ще има. Джибия. То сега те не мога да коментирам, но е бе. Ще ме еба майката. Господине, вижте! Ай, плащаме! Не сме като малко. Сеща, че ще стане. Но не е само. Е, това е. За последно го виждате. Ще ответ. Другите косове какво правят? Тук е всички. Дай да смълчат и не може да смълчат. Няма само битак. Аз пред модела е приятел. Просто правя да ми да иска. Айде! Да дойде да маха ми, айде, няма да шуми, айде. Е, господи, я кажете като... Вече като не сте класен, ще олабили заплатна, я кажете. Не можем, аз не мога сами да мълча, аз не да мълча ли се какво? Нарича се... Искам да кажа, че трябва да му обобщавам. Ние прекараме той ще ми вика, какво е направи? Какво е направи той? Какво е направи? Да. Това какво направи?